Сега към аматьорския футболен турнир Каменица Фен Купа, на който Канал 3 през тази година е партньор. Всичко започна от Стара Загора. Вижте подробности за първия шампион. Но за целта имат много сериозна задача. Ето ви шампионите от Феникс Стара Загора. Първия полуфинален кръг на Каменица Фен Купа 2017 е вече в историята. След два дни, изпълнени с много футболни емоции и 64 атрактивни дербита, тима на Феникс Стара Загора заслужено вдигна купата на регионален шампион за областите Стара Загора и Сливен. Освен много радост и престиж, титлата осигурява на отбора право да участва в националните финали на турнира, които също ще се проведат в Стара Загора в края на септември. Финалният матч изправи Феникс срещу вице-шампионите на Стара Загора и Сливен Drink Team. Първото полувреме премина изключително успорвано и двата тима не успяха да си отбележат гол. Втората половина от матча протече в пълен контраст. Острието на Феникс Станимир Минчев откри резултата с елегантен удар в долния десен ъгъл. Няколко атаки по-късно Минчев удвои преднината на отбора си, а в последните минути на срещата съотборника му Александър Иванов получи брилянтен пас от Феникса Ивелин Вълчев и се разписа за крайното 3-0. Шампионите се представиха отлично във всичките си предходни мачове и реализираха серия от впечатляващи победи. Първият им мач от груповата фаза по ирония на съдбата беше отново срещу подгласниците Drink Team и завърши с равен резултат 1-1. След това шампионите надвиха убедително Галерия с 7-2 и Камите с 4-0. Осмина финалите ги срещнаха с тима на Флорид, който също падна безапелационно с 5-0. В четвъртфиналите играха срещу Ел Галактикус и ги надвиха с 3-2, а в полуфиналния мач се изправиха срещу Форест и записаха победа с 2-0. Труден матч с познат съперник. Ние с тях играем в седмицата почти всяка сряда. Играем редовно с съперника. Познаваме се много добре и ги поздравявам за достойния финал. Може би те не можаха да се представят достатъчно добре специално в този матч, тъй като имаха страшно много контузини и имаха и отсъстващи, което пък нас не улесни, тъй като ние разполагахме с 9 равностойни футболисти, които всеки са бори и заслужено всички момчета спечелихме и се радваме на този успех. Поздравявам организаторите от Каменица. Това си остава през годините най-добрият турнир за аматьори. Имаше ли умора в последния матч, в най-важния матч, тъй като играхте много мачове тези два дни? Полуфинала бе страшно спорен с Дуспи. Да, имаше доста натрупана умора, но аз участвам и правя отбори от може би 5-6 години, почти на всички турнири. Имаме завоевани и друг път успехи и под други имена, но за първи път може би се случи така, че събрахме така една група от 9-10 равностойни футболисти, което допринесе умората да бъде по-малка и конкуренцията да бъде по-голяма, защото именно това реши да спечелим финалния матч. Противника от Drink Team, които също поздравявам, бяха доста по-уморени от нас. От тук нататък наградата е изключително примамлива. Имаш ли любим отбор, на който искаш да отидеш на матч или все още не мислите за голямата победа? Аз съм привърженик на футболен клуб Челси. Поздравявам ги за шампионската си слава, поздравявам всички техни фенове. И също така симпатизирам и на Реал Мадрид и Ювентус. Но като така най-любим си ми остава Челси. Реал Мадрид, Ювентус, шампионската лига, финал, няма как да... Реал Мадрид, Ювентус, моята прогноза е, че Ювентус ще спечели купата на европейски шампиони, тъй като показват невероятна тактическа дисциплина и организация. И след като отбори като Барселона с топ-3-то в света, не можа да им отбележи гол. И след като Монако, който този сезон е вкарал над 150 гола, мисля, че във всички турнири, им вкара един гол, който вече всъщност нямаше такова значение. Просто за мен Ювентус тактически ще надиграят Реал Мадрид, въпреки че Реал Мадрид разполагат с по-добри звезди, но колектива и тактиката ще надиграят според мен на финала. Каза, че от дълго време играеш в тези турнири. Докъде най-напред си стига в Каменица Фен Купа? Ами Каменица Фен Купа играехме финал 2007-2008 година, нямам спомен кога. Тогава го загубихме финала.
и почти всяка година, но не съм успяла така да окомплектовам толкова добър състав, както тази година. Трудно ли беше, тъй като доста убедително победихте? Това отбора нямахме сили накрая. Просто толкова мачи ни събраха и вчера и днеска. Няма как. По финала също бе драма там с Дуспи. Да, на тия Дуспи изтървах Дуспа, но поне ми се върна късмета на финала. Реваншира се и на отбора, може ли? Да, най-вече. Разкажи малко за вашия отбор, от колко време играете заедно? Ами, ние всеки турнир събираме различни. Няма как. Откъде сте? Ами, от Стара Загора сме. Повечето са играли футбол, мъжки, там професионален, повечето. И така. Ти играл ли си някъде? Ами, да, играл съм тук, сега съм студент в НСА. И имаш всичките формации на Бероя, Верия, ФК Стара Загора. Сега наградата на Каменица изключително така примамлива. Имате ли някой общ любим отбор в отбора или има разединение? Еми, всеки има различно мнение. Няма как. Почетните трето и четвърто място останаха за отборите на Форест, Казанлък и Ремизан Стара Загора. С индивидуални призове бяха поощрени и най-отличилите се футболисти. Титулата най-добър вратар беше присъдена на Иван Желев от Феникс. За най-атрактивен състезател беше обявен Димитър Димитров от Drink Team, а момчетата от The Company получиха наградата за най-спортсменски отбор, след като регистрираха най-малко нарушения. Летящ старт в Стара Загора. Видяхте през двата дни страхотни условия за футбол. Имаме и голямата новина къде ще са финалите. От тук почваме и тук ще приключиме на 3 септември. Националните финали на Каменица Фен Купа ще са на този стадион след 4 месеца. Разбира се, има много битки до тогава. След секунди започва първия областен финал и ще излъчваме първия областен шампион. В Стара Загора се включиха отбори от Сливен, Нова Загора и съответно Стара Загора, които минаха много тежки квалификации. Около 90 отбора участваха, за да се класират тук 32 от тях най-добри тима и в момента 2 от тях ще се борят за първото място. По-добро ли е нивото на отборите, ако можем така да кажем, тъй като всяка година такава и целта феновете да вдигат футболните си качества, може ли да кажем, че вече всеки се стреми да повишава своите качества? Може смело да го кажем, аз затова винаги призовавам хората, които обичат да гледат футбол, да идват на терен да видят тези момчета, които аматьори, ама няма какво да си говориме, това са едни бижутери, би ги нарекал. Вдигат нивото. Някои отбори участват от първото издание на турнира, което беше при 15 години, както знаете. И виждаме се още от тях хора, които тогава са били на 20 години, сега са на 35 и станали много по-опитни, много по-добри. Така че само мога да ги поздравя за това, че ни радват с тяхната игра. Надграждат отборите и всяка година става все по-интересно и по-интересно. Затова в аматьорския, вярваме, че в аматьорския футбол се крие пътя към подобряването и на професионалния футбол. В предишните издания на Фенкупа сме виждали много страст, много нерви по терените. Имаш ли сега подобни изпълнения? Нормално е да има нерви и дори понякога извън рамките на нормалното скандали, защото всеки гори в тази игра. Чукам на дърво и слава богу, в тези два дни видяхме само фейрплей. Даже при малко, не знам дали обърнахте внимание, един отбор, който загуби на Дуспи, се оказа, че двата отбора са приятели, почнаха да се шегуват, да се прегръщат. Това е идеята. Да идват хората и да не забравят да се забавляват. Да, първото място е много важно, но в крайна сметка целта на турнира е приятели да идват да играят в футбол и да се забавляват. Така че аз мога да поздравя всички отбори за тези два дни, че ни демонстрираха какво е фейрплей. До момента има ли повече желаещи от отбори да се записват в рамките на цяла България, тъй като и наградата е изключително примамлива? Интерес се покачва със всяка изминала седмица. Факт, че ние много скоро обявихме началото на този сезон. Почнаха да се събуждат феновете. Предстоят квалификации за много големи градове, като Варна, Бургас, София и там интересите първо ще нараства. Другата седмица е полуфиналния кръг в Хасково, но пък, например, една Варна, която е на второ место в България по регистрации, затваря регистрационния период във вторник. Така че Варна да се събудят, има само още два дни, за да се регистрират за най-големия турнир в България. Казахме вече, че Стара Загора ще бъде домакини на финалния турнир. С какво този стадион тук ви спечели като отговорност, може би и условия? Ще върна малко времето назад. Ние още 2010-та направихме ни национални финали тук, именно защото първо като настилка терен е страхотен и самите играчи много обичат да играят на точно такъв тип настилка. Второ, община Стара Загора винаги се стара да ни обърне сериозно внимание.
Дори самия кмет, както знаете, играе, просто има неотложен ангажимент, иначе той редовно играе. Неговият отбор беше тук, отпадна. За съжаление, може би именно защото той не беше на терена. Просто ми може да се убедите, вече има и осветление този терен. Нищо чудно да ги направим и на осветление финалите. Затова избрахме Стара Загора 7 години по-късно да са домакин на финалите на Камница Фен Купа, защото те са едни страхотни домакини. Какво би казал за финал на всички, които участвали до този момент или тепърва ще участват, може би за първи път? Бих им казал да не забравят да се пазят. Най-важно е здравето преди всичко. Да мислят за съперника като за свой съотборник, т.е. да внимават с острите влизани. Аз го казах преди малко. Нека да се забавляват, защото това е целта на този турнир. Да идват и да се забавляват и да имат едни незабравими изживявания. Пожелавам им успех на всички и нека най-добрия победи. Националното турне на Каменица Фен Купа продължава. Следващата спирка на турнира е на градския стадион в Хасково на 20 и 21 май. Там ще се проведат регионалните полуфинали за отборите от Смолен, Кърджали и града Домакин.